I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Здравейте от новия ни влог. Здравейте! Днес ще ви покажем един по-реалистичен наш ден, където имаме страшно много работа, доста е натоварен и намираме време и да снимаме за вас, за да добиете представа как всъщност работим с един малък бизнес на морето. Срокът ни е до 18 часа, даже малко по-рано, защото тогава затваря куриера и тогава трябва да изпратим всички пратки, които имаме да правим днес. Аз ще бродирам от квартирата. Аз ще рисувам на Сергията, като към 5:30 Свето ще дойде да ми помогне с пратките и ще се опитаме до 6 да сме ги изпратили. Ако искате да разберете дали ще успеем, останете до края. Всяка сутрин първата ни работа, която трябва да проверим, е дали имаме нови поръчки в сайта. И съответно, ако имаме, записваме кои са те. Искаме да ви благодарим за интереса към нашия сайт и за поръчките, които получаваме всеки ден. Но има и доста хора, които не успяват да си поръчат от нашия сайт, тъй като се затрудняват. Затова сега искам да ви покажа нагледно една поръчка от бродерия. Влизате в сайта niar.bg, влизате в категория на бродерия, тук си избирате дали ще са тениски или свишърти. Отивате на продукта, който искате, понеже са доста подкатегории. Например, избираме персонализирана тениска. Ако искате да видите близък план как изглежда бродерията, след това избирате модела мъжка или дамска, избирате размера на самата тениска, като от таблица с размери можете да видите точен размер за вас. От цвят на тениската избирате вашия цвят, който искате. След това от тук може да изберете размера на бродерията, позицията къде да бъде. Тук пишете вашия желан текст, например обичаме те. След това от тук може да качите вашите снимки, изберете файл и си качвате определените снимки, които искате ние да ги бродираме на вашата тениска. След това си оставате телефона, с който да се свържим с вас за потвърждение и добавяте в количка. След това преминаваме към плащането, като предварително всичко се заплаща в сайта и сме готови. Първата поръчка, която ще направя днес, бе поръчана на Сергията при Хриси. Поръчката за 7 годишно дете, което е голям фен на Кристиано Роналдо, да се забавяме за работа. И след като подготвих тениската, е време да я бродирам.
Батерията е готова, време е да подготвим за клиента. В 11 Хриси отива на работа и взе тениската със себе си, а аз отивам за един час на фитнес, тъй като се старая да бъда редовен в рутината си. Тъй като програмата, по която тренираме горна и долна част 2 пъти седмично, днес тренировката ни ще бъде горна част на тялото, която се състои от тези 6 упражнения. Така че да започваме. I'm balling on top of that mountain. I'm on and I'm calling my mom and tell her I'm good. I'm surrounded by family like back in the hood. I was falling from grace, I was misunderstood. Hey, the pressure will sit you right down, but I stood up. I mean what I say and I say what I mean. On the balcony screaming, they just let me be. We had to slow it down. What goes around comes around. Oh, the frequency different now. I was going through different rounds. Hey, it's crazy, the progress is hitting now. Ain't no sitting and lost and found. I found what I lost in a minute now. I was on the wrong path, I admit it now. My only option was to get it now. When they ask me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up. This game spent, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. В момента това са натрупани около 15 карикатури, които част от тях са завършени, други не са, някои са по 2 по 3 за клиент и част от тях трябва да бъдат днес опаковани, рамкирани, изпратени. Имам да завършвам доста, които също са за днес. Времето не е с нас, но аз вярвам, че ще се справим в крайна сметка. Започвам с първата поръчка за деня, която е на 3 души, майка, баща и бебе и кола, като тази поръчка трябва съвсем скоро да е и готова, така че да започваме. Така си позиционирам къде да бъде колата. Е готова на предната, чакам хората за обратна връзка, затова сега ще завърша тази карикатура, която трябва да изпратим по екон с още една за същата клиентка. Има 2 поръчки.
И след фитнеса започвам следващата поръчка. Тази поръчка беше по готов модел, който вече сме правили, но трябваше само да променим името и цветовете. Hey, so this is a little awkward. Things haven't really been working out as well between us, and I just think it's time for both of us to kind of just follow И сега продължаваме с поредната поръчка, която трябва да бъде изпратена. Тя е за изпращане с куриер, тъй като хората заминаха и се бяхме разбрали, че ако не успея да я нарисувам на място, ще я изпратя. Те се съгласиха на условията, с които работя. И затова надявам се днес да я изпратя, ако не ще я изпратя утре. Докато Хриси продължава да рисува поръчките за изпращане, аз се захващам с последната поръчка за деня, която е върху две тениски. Самия дизайн изисква рисуване. Първото нещо, което трябва да направя е да нарисувам дизайна, да запълна цветовете и след това да мина през Artistic Digitizer да оправя настройките за самата бродерия. Hey, so this is a little awkward. Things haven't really been working out as well between us, and След като дизайна и настройките са готови, е време да подготвим тениската за бродерия.
Започна да бродирам дизайна с двете тениски, но се чупи иглата. Явно има някъде проблем. В момента имам два варианта. Първият е да попитам клиента дали мога да отложим поръчката за утре, а вторият е да видя настройките на самия дизайн, да видя къде е проблема и възможно най-бързо да оправя настройките и да се опитам да бродирам двете тениски. Тъй като тениските бяха за повод и нямаше как да променим срока, трябваше да намеря начин да оправя дизайна и да бродирам тениските. За съжаление, когато се чупи иглата, скъса самата тениска и трябваше да подготвя нова. Вече първата тениска е готова след промяната на настройките. Да започваме и втората. Hey, so this is a little awkward. Things haven't really been working out as well between us, and I just И ето, че двете тениски са готови. Сега бързо трябва да ги подготвя, защото времето ме притиска. А до 15 минути трябва да съм при Хриси. Включвам се от сергията, часът е 5:20. Направих 4-те поръчки, които трябва да се изпратят днес. Чакам Свето с още 2, всеки момент трябва да дойде, за да може да ми помогне с моите да ги опаковаме и да ги обработим за еконт и после да ходим да ги оставим, тъй като обработката ни отнема около 5 минути на всяка поръчка, което означава 6 поръчки с неговите. Това е близо половин час, еконт затваря в 6, имаме 40 минути. Успех! Ето, че аз успях, направих бродерията. И сега трябва да ми помогне за екон, тъй като няма 40 минути. И да започваме с първата карикатура. Тази ще бъде опакована без рамка, тъй като така пожелаха клиентите. Имат си картини вкъщи с едни и същи рамки и се ги поръчат от някъде си, така че ние се съобразяваме с тяхното желание, разбира се. Като е лек риск така да се изпрати, но до сега пък проблеми не сме имали, в крайна сметка. Стараем се за всяка една поръчка да постигнем невредима с такива личета, които между другото си ги рециклираме от рамките и смятам, че правим доста добре така. Доста от нещата, които използваме, си ги рециклираме, така да го наречем. Готови сме с първата. Тези двете са за един клиент, като те ще са отново без рамка. Днес просто имаме някаква серия карикатури без рамки. Като за тях преизползвам старите си скицници.
които са абсолютно подходящи да изпращат нещо без рамка. Обикновено изпращам два, един върху друг, защото са картонени, няма какво да ги правя, предпочитам да не ги хвърлям, да няма уейст и да се преизползват. Нали? Ако искате, съдете ме. Слагам картините гръб в гръб. Затваряме първо с синия скицник. И след това използвам втори гръб по този начин. И така става двойна защита от двете страни. Това е за надписване на товарителниците, тъй като нашия принтер не е с нас. Много ни липсва и затова така ги пиша на ръка. Чакай, тук няма гръбче. Защото и това. Първата поръчка я надписахме, тя е за Враца. Започваме с втората за Ботевград. Следващата е за Ловеч. И последната е за Костинброд. Натоварени сме яко и отиваме до Екон. Добре, че ни е близо. Часа е 6 без 5. И ние сме готови. Ох, да, едва му успяхме, но се справихме. Но до сега винаги сме се справили на време, винаги пратките са пристигали на време и мога да ви издам една малка тайна, че винаги се съобразявам с срока и дори предварително. Но когато сезонът е натоварен, понякога стават и такива неща. И сега е време да си ходим и си почиваме. Какво си почиваме? Втора смяна на Сергията. I'm not ready yet, ready to forget now. I'm not ready yet, ready to forget. И започваме с първите клиенти за вечерта. След като вече цял ден бях рисувала поръчки за Еконт, мога да ви кажа, че тук вече си почивам, тъй като макар и да рисувам на живо, бърза карикатура, напрежението е доста по-малко от това да гоня срок на куриер и така нататък. Първите клиенти бяха много готини, говорихме си страшно много за пътувания, в последствие видяха и бордираните тениски и си поръчаха и тениска между другото, за което сме много благодарни и в следващите дни, в които виждахме клиентите, за да говорим за тениската, си изградихме приятелска връзка, за което сме много радостни. Може да го по-скоро и по-хладно. И след като Хрис нарисува карикатурата, време е да я рамкирам. Клиентите си избраха тази рамка, нека да сложим. Вечерта продължи с поредните клиенти, които рисувам на място. Както вече казах, аз си почивам по този начин. Много обичам да разговарям с клиентите, да научавам техните истории, да споделяме опит. Понякога в разговорите говорим за неща, които са изключително полезни и завързваме връзки с клиентите, които в бъдеще ни трябват, както на нас, така и на тях. И винаги, когато се случи нещо подобно, аз си давам сметка, че в този живот няма нищо случайно.
Едно към едно. Той си следващите хора. Време да ги ранкирам. В 21 часа вече знам, че остават около 2 часа до края на работния ден и обикновено по това време се натрупват и най-големите опашки и струпвания. Понякога толкова много хора има, че аз ги броя, когато са на опашката и виждам, че ще стигнат точно до 23 часа, за това спирам да взимам нови хора. На който му се чака с удоволствие, нека да изчака и ще го нарисувам. Готови са и поредните клиенти за вечерта. Време да ги рамкирам тях. Клиентите пожелаха светлодървена рамка, така че да се захващаме. Понеже са 4 човека, сега трябва да отрежем един лист. Когато рисуваме повече от 3 души, се налага да изрежем по-голям лист, тъй като няма как да съберат 3 души на стандартния размер 30 на 40. Обикновено Светло ми помага в тази задача и след това започвам да рисувам вече самите хора. Процесът е същия като при рисуването на стандартните карикатури, с тази разлика, че не винаги виждам всички, когато ги рисувам, тъй като пространството пред мен е малко и понякога се налага хората да се сменят, но пък това и на тях им помага, за да им мине малко по-бързо времето и да им бъде малко по-интересно. Докато рисувам тези хора конкретно, стана време да пусна и лайфа в TikTok, тъй като не всеки клиент е съгласен и винаги първо говоря с клиентите дали имат нещо против да бъдат наживо. Ако не са виждали какво правя, след това вече започваме процеса с стартирането на лайфа в TikTok, където вие гледате наживо как работя аз. Готови сте? Готови? Това е хубаво. Супер, радвам се, че ви се...
мисля, че ще хареса да проверя. Боже, колко я глича! Много оригинално, много ти благодаря. Как да уикенд? Ето той кога ще те рисува? Много ти благодаря, дай те. Вече ви казах, доста хора ме гледат на живо, включително и Мария, която рисувам в момента. Мария чака доста време, за това ще остана да я нарисувам след работното време. На всичкото отгоре ми донесе и този прекрасен магнит и ме изненада изключително много. Сложила съм си го на хладилника и си го гледам абсолютно всеки ден. За такива клиенти, за такива моменти се заслужава да оставам не 15 минути, а 2 часа отгоре, просто защото емоцията е невероятна и ми носят голямо удовлетворение от работата, която върша и знам, че всичко си заслужава. И след като приключа с последните клиенти, всяка вечер отделям по 5-10 минути, за да разговарям с хората от лайфа, да отговоря на техните въпроси и най-вече да им благодаря за това, че за поредна вечер седят и гледат какво правя, пишат страхотни коментари и ми дават мотивация да не спирам да го правя всеки ден. И ще кажа отново благодаря. Часът е 11:20 и вече приключихме с работния ден. Да. Аз съм много изморена вече. Днеска беше дълъг ден, много работа, бързане за еколот и така нататък. Благодарим ви, че гледахте до тук. Ако сте гледали до тук, последвайте ни, абонирайте се за канала ни, ударете камбанката, харесайте, коментирайте и чакайте скоро нов влог. Откъде? От Италия.